гостиото на Доброто българи. При мен е Петър Харлампиев, лидер на Национално движение БГ Патриот, също така и председател на Държавната агенция за българите в чужбина. Добро утро, господин Харлампиев. Добро утро на вас и на вашите зрители. Как ще коментирате именно това, по което говорих допреди секунди, за българският видеоматериал, който ни представя пред света реално следващите 6 месеца? Самия видеоматериал не мога да го коментирам дали е толкова добър или толкова лош, но в него няма нищо смущаващо. Има ли сексуален тормоз? Категорично не. Значи, определени евродепутати, известни с зависимости на своите спонсори, които са работят против семейството и се опитват уж да защитават и жени, и деца, и така нататък, навсякъде се опитват да намерят тормоз. И то сексуален тормоз там, където има нормални семейства, нормални държави, където се брани и държави, които са по-консервативни. Тормоз може да има в нейната глава по някаква причина. Може да е тормозът да не е сама, примерно, както казва народа. Но категорично не можем да говорим за такова нещо. Още повече, че тези так идват именно сега, когато се видя, че българското правителство на Кантар прие спорната Истанбулска конвенция. Какъв е вашия коментар за конвенцията? Конвенцията категорично не трябва да се приема, тъй като, разбира се, тормоза върху жени е нещо ужасно, което се случва най-вече в ислямския свят, но в България това нещо е уредено много добре в вътрешното ни законодателство, включително и в над 9 сериозни международни договори, които България се е присъединила и е включена. И там е уредено в детайли отношението по отношение на спазване правата на децата, включително и на жените. Така че присъединяването на една конвенция, която би позволила на хора, които социално да се определят какви са, днеска са жена, утре са мъж, други ден са някакъв трети. Отваря вратичка. Отваря врата, идват незаконни емигранти по този вариант. Първото, което е. Второто, което е. С задължителното изучаване в предучилищна възраст и в малките класове на така наречения трети пол и на всеки такива неща, обърква децата. Да не говорим, че това е и античовешки, и антихристиянско, антирелигиозно дори, защото всичките основни религии защитават нормалното съжителство. Представете ли си, че и Харлампиев сина ви да се пребере от училище и да кажем, аз вече мисля да бъда момиче, трети клас дете, примерно. Как ще му обясните на това дете? Той ще го чуе от училище. Ще го чуе, иска да се облече като момиче и да живее като момиче. Пък утре ще живее като момче. Тази конвенция казва, че родителя няма да има право да казва детето всъщност. Аз се надявам силно тази конвенция да не се ратифицира и включително има такава позиция от Национално движение БГ Патриот. Мисля, че депутатите ще дадат сериозен отпор, ще има сериозен дебат в парламента и се надявам да не бъде прият. Започна прословутото така българско европредседателство. Първи впечатления от него? Първите впечатления са ми най-добри от изказването на Доналд Туск, един брат славянин, който се е постарал да говори на български език и то говореше не лошо. В съдържателната му ясна и кратка реч се каза неща, които огромна част от българските политици и държавници не смеят да си помислят камо ли да го изговори. Той го каза пред целия свят. Българските националисти ги говорим тези неща от години. Абсолютно, бяхме усмивани. Нали, да, подиграваха ни се. Ето сега видяхме Туск, го каза пред всички. Защо на него се радвахме, на български национализъм? Защото тук, нали, поговорката, като дойде чужденец, и ние веднага сваляме гащите. Идва чужденеца, мама, чужденеца идва. Тази приказка, която ни се е насложила, не знам откъде, дори в голяма част от народопсихологията на българите, е голяма глупост. Човек трябва да бъде съден и преценен според делата му, независимо къде е роден, от коя държава представлява. Ако човекът е добър и прави добри неща, окей. Ако е лош човек, не може за това, че е чужденец, ние да се чувстваме малоценни. В никакъв случай. Категорично не. Аз ще те помоля, колегите, извинявам се, забрах да им кажа преди да влезете в студио. Искам да пуснем първия видеоматериал, който пуснахме в нещо издание на Добро утро българи, обвързан с патриотите из ДПС. Председателят на парламента Цвета Караянчева и лидерите на парламентарните групи се срещнаха с председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер, съответно и с еврокомисарите, драги зрители. На тази важна за страната ни срещу, противоконституционната партия ДПС си изплю тогава в лицето на България с изказване на председателя на групата Мустафа Карадая. Ако имаме готовност, нека да го пуснем това видео. Благодаря. Нека да видим. В него той за пореден път оплю националистите, като излага нагло, че те дестабилизират и разрушават държавността и не са фактор за стабилност. За съжаление, председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов по никакъв начин не защити коалиционния си партньор в лицето на Обединени патриоти. Нито той, нито председателят на парламента Цвета Караянчева не прекъснаха Карадая и неговите безочливи нападки, обвинения и лъжи, отправени към патриотите.
Думите на Карадайъ пред господин Юнкер бяха следните. Българските националисти, това е една ксенофобска партия, те рушат демокрацията в България и така нататък, и така нататък. Това заяви Карадайъ пред Юнкер и пред останалите гости. Другото, което направи впечатление, че нито Цветанов, нито Караянчев, нито който иде от представителите на голямата управляваща партия у нас, пък не му противоречи. Как ще... Какъв е вашия коментар? Значи, друг не съм очаквал господин Карадайъ. Поведението му на него и на неговата политическа сила по отношение на патриотите винаги е неадекватно. Те, бидейки схвърлени от управлението на базата на участието на Обединени патриоти, вече се чуват по какъв начин да излага страната и да се опитват към нас да насочват огъня. Страги е да насочват към ГЕРБ. Значи показват, намигат на ГЕРБ, че видите ли, махнете тези лоши ксенофобии, да дойдем ние, либералите. Странното мълчание от ГЕРБ не е добър знак за тях. Те ще си понесат последствията, защото част от техният електорат много внимателно следят тези знаци и също не одобряват. Електоратът на ГЕРБ е много по-близък до нас, отколкото на ДПС. Така че, според мен това не им играе добър ход. Още повече на фона на това, което се изказа Туск. Техните хора виждат как реагира Туск и виждат как реагира, примерно, техните лидери, госпожа Караянчева. Тя верно, че е от Кърджали, нали? Но според мен, ако е от Кърджали, напротив, трябваше по-сериозно да влезе в... и да не допуска такъв тип изява. Защото атаката на Карадайъ е чисто политическа и минава границите на разумното. Това е крайен тип политика, който въобще не е характерен за нормалните демократи, а е характерен за воинстващите либерали, които в момента са де-факто дори рушителите на модерната нова Европа, която е Европа християнска. Това прави ДПС. Всъщност българи плюят българи. Това наблюдаваме в момента. Както стана доста така и обширна темата, видите ли какво се пише в западните медии, в западните заглавия. Ако загледаме обаче в дълбочина на всичко това, той господин Сидоров алармира наскоро. Всъщност всичко това се пише по доноси на наши родни продажници. Каквото прави в момента и Карадайъ. Дошъл Юнкер и той плюе срещу български национализъм. Разни продажници, национални предатели донасят конкретен частен случай, изнасят го пред определена медия и се дига шум около него, на базата на което те, разбира се, дават гласност. Но те не дават гласност за много други неща, които пише пресата на Запад за нас. И лошото отразяване на тези събития в България и до голяма степен медийната зависимост и свързаност между медиите пречат за нормалната преценка на обикновения драг зрител. Добре, че има телевизии като Алфа, като България 24 и като вестник Атака, където да може да се види нормалната. Хайде, господин Харлампев, с вас да напишем няколко доноса тогава, бе. ДПС е наследник на Турското национално освободително движение. Да напишем към Daily Mail и към Телеграф, едно за взривовете на влакове с майки и деца и как те се обявяват за наследници на тази, на това терористично движение. И какъв е този менталитет? Значи, какво е това нещо? В една медия, чето ми няма да споменам да ни правя реклама, имаше пак написана статия от български гражданин, българска гражданка от турски происход, която твърдеше неверно, че на времето за това момичето Тюркян, че била убита, разстреляна. А истинската истина е, че беше смазана от тълпата в тежка ситуация. Това, което станаха, нали, проблемите в 80-те години по времето на Тодор Живковия режим, когато беше имаше наречен възродителен процес. Така че това нещо се тиражира обаче от държавна медия на Германия. Германска държавна медия. Къде блеят нашите телевизии СЕМ? Какво прави СЕМ? Нищо. Темата за корупцията е също не по-малко актуална. Ясно, че корупция има по цял свят. Защо според вас опозицията в лицето на БСП се заиграва отново с тази тема? Управляващите казват, отново обвиняват, че някой доносва на чужди медии да пишат срещу България. Така или иначе, сега няма какво да си, да си кривиме душата. Има корупция в България, но пък няма и защо да се мислиме за най-виновни. Корупция има в цял свят. Разбира корупция се, има корупция... в Брюксел, има в Вашингтон, има навсякъде. Така е. Само да си припомним каква корупция цареше, когато управляваха БСП сами или пък когато управляваха с ДПС заедно. Тогава корупцията беше на ниво, което беше задушен и смазан бизнеса на всяко едно ниво. Сега поне до голяма степен се въвеждат постепенно нов тип управление, по-демократично, с европейски правила и има корупция, но тя вече е по-финна, по-внимателна, по-така скрита. Има, трябва да се борим с корупцията, но БСП вече няма какво да каже. Какво да кажат? Успехите, които се постигат във външната политика, са тотално забележими. Свързани са и с признаването на мълцинството в Албания, тръгването по нов тъп
тип управление, което мисли за хората, повишаването на доходите, включително и на пенсионерите, неща, които БСП не направиха, като управляваха колко пъти в различни правителства, и няма къде да се хванат в реалната политика и икономиката, и почват да се занимават, да търсят подвоята. Корупция има навсякъде, трябва да се борим с нея, но нека и те да се борят, да предложат нещо по-различно. Какво предлагат те? Вот на недоверие предлагат. Вот на недоверие. Стани да седне, май ми се струва. Искат, ама нямат капацитет. И другото, което е, не виждам конкретните мерки, които да правят по-разумни предложения. Не съм видял по-добрите законодателни предложения от тяхна страна. Те са в парламента, нека ги внесат. Да направят по-добри, които да подобрят механизма на управление на държавата. Не. Те единствено използват кресливи политически аргументи, защото това е работата. Но какъв ефект ще има всичко това? Отново и отново се връщаме на европредседателство, да. И пак се въртим в кръг. Пак е омразение срещу България. Защо го правят точно сега? Защо не внесаха вота на недоверие преди да почне председателството? Те се канят половин година да го внесат. Канят се. Това показва, че го правят нарочно заради това, за да има сега повече медия шум. Ето, нека да го разберат и техните симпатизанти, които немалко част от тях са обикновени нормални българи, че тяхната политическа върхушка удря по имиджа на България, удря по българската национална сигурност, удря по България с такъв тип безотговорно и ненационално поведение. Всъщност, родното ни председателство започна в ден, в който имаше 9 протеста. Необходимо ли беше да има 9 протеста в този ден? Категорично не. Основните протести бяха измислени, бяха инспирирани, бяха предварително подклаждани с цел тогава да им се даде пикът. Това се прави и от хора, които искат да ученят България, но и от хора, които защитават огромни чужди национални и чужди мегакорпоративни интереси. Засягате тук темата за пиринг, ми се струва. Се, да. Каква е вашата позиция? Моята позиция, аз също карам ски, не съм най-добрият скиор, но искам да карам ски в България. И карам ски в България. За съжаление, в Баско не хода в последните години, защото има наистина чудовищни опашки. Хода да карам на Лозана, на по-малки курортчета в България. И искам да имаме ски курорти и повече и в Пирин, и в Родопите, и в Стара планина повече. Една малка Андора има 129 лифта и Андора. Една малка Андора. В Швейцария има поглед чер, който се води за международно охраняно. Има 12 км писта. На гледчера. На гледчера, да. В Австрия наскоро откриха още 12 огромни писти. Само да кажа, че когато се прави писта, стандартите и в Австрия, и в Франция, и в България са едни същи по европейските критерии. Когато отсечеш едно дърво, трябва да засадиш съответните дървета. Има си съответния контрол, който трябва да се прави в България. 15 години, 20 е умишлено изолирана. Добре, от процеса. Да, господин Харамапиев, съгласете се с мен, но тази тема не беше ли преекспонирана? Месец и половина говорихме за писта, за лифт, за... Точно. За един инвестиционен проект, за една точно. Инвестиция, два месеца. И говорите да и протести. И такова. Да, протеста беше направен точно сега да се падне с европредседателството. Това беше умишлено за забавяне и раздухване на процеса. Срещу кого протестират противниците? Срещу България, срещу българите. Те де-факто протестират срещу българския национален интерес. Не можеш ли да се занимаваме все пак с нещо друго? Не можеш ли да обърнем акцента? Наистина говорим за една инвестиция, пък никой не отрича зимните спортове и зимния туризъм в България. Не, това е една много важна квота от целищния бюджет на държавата, но има толкова много неща други. Именно външните фактори, хора, които работят за външни интереси, скачат в тази посока. И отклоняват вниманието от сериозните неща. Отклоняват вниманието, примерно, от... включително тази конвенция, която се опитваха тихомълком да прокарат. Да. Нали, защото всеки казва, тия там са налапаха с един лифт, сега ще иска да лапа. Примерно. Нали, или леля са си пахани природата, а искаха да прокарат тайно да мине конвенцията. Да, между другото, това е интересно сравнение, не заради друго, защото лицата, които са против развитието на зимния туризъм в Банско, една немалка част пък от тях са за приемането на Истанбулската конвенция. Да, даже някои от тях и нищите лица говориха по различни медии, много странно съвпадение на тези интереси. Към финал на нашия разговор, господин Харамапиев, как гледате въобще на цялото това българско европредседателство? До известна степен ми омръзна да повтарям тази дума, най-вероятно ще я повтаряме още дълго време, но. Не е ли малко прехвалена цялата ситуация? Превръщат го като светия град. Някаква панацея. Ние в момента имаме една много важна тема в това европредседателство. Това са Македония, Албания, Косово. Тези части от Западните Балкани, където има български национален интерес. Сърбия, разбира се. Те трябва да бъдат извадени на преден план, там трябва да бъдем по-активни и ние трябва да, единственото, което направи България, да създаде нормални условия да се развиват и да работят съответните институции. Ние го правим тук като някаква панацея, от която едва ли не ще потече масло и мед. Няма да потече масло и мед. И какво ще кажем на хората, като свърши председателството?
Защото те ще питат, добре, да, какво стана сега? Айде да видим. И какво толкова ще стане? Просто, да, България трябва да се възползва не само сега тия 6 месеца, а въобще пътя, по който в момента е тръгнал в, най-вече в международен план, да го следва. Активна външна политика със защита на националните интереси. И не толкова да панацея Европа, Европа. Европа е силна, когато ние сме силни, когато България е силна. Ако България е слаба, кой ни интересува каква е Европа? Слаба България, слаба Европа. Така трябва да разсъждаваме. Силна България, силна Европа. 2018 ще бъде годината на консервативните сили в Европредседателството, защото след нас поема Австрия, където точно там са Штрахе и Курц. Штрахе, представител на консервативната, близка, побратима, спокойно мога да кажа, на партия Атака на Обединени патриоти, политическа сила. Да. Това ли ще е линията, по която ще върви Европейския съюз? Това ли е новия модел? Виждайки това, което те заложиха, тяхното правителство още преди да бъде конституирано, те дори заложиха много по-сериозни, много по-категорични националистически рамки, бранейки интересите на австрийците и традиционните ценности на Европа, християнство и така нататък, се вижда, че в една такава насока ще продължи това европредседателство, което означава, че след като приключи, България трябва също да бъде още така активна тия 6 месеца и да помагаме на нашите приятели от Австрия. И там, примерно, е много интересно, че пък в управлението националистите влизат с много по-голяма сила, отколкото в България. В една Австрия. Ето, какво? Австрия е една много страхотна европейска модера. Ако погледаме историята назад, за Австро-Унгарската империя и така нататък, това е държава с много голямо влияние. Където много голямо влияние традиции и консервативни хора. Така че този модел, който в България се случва, сега виждаме, че се случва в Австрия, който в Полша също се случи, но там просто управляващите са, самите те са и патриоти, и консерватори. Така че може да кажем, че и в Полша управлява подобен тип управление. Полша, България, Австрия, Чехия е на път да се случи същото. Показва, че в Европа има нова тенденция. Тенденция на осъзнаване на вътрешния интерес на държавите и че нова Европа ще бъде не Европа на мултикултурализма и либералните, псевдолибералните такива някакви изкуствени ценности, а Европа на защита на европейското, на християнското, на това, което ни е направило да бъдем това, което сме в момента. И най-хубавото е, че този път не сме догонващи, не сме на задна линия, не гоним. Всъщност ние сме част от тази тенденция, ние създаваме този модел. Ето 2018 България го поема именно чрез Обединени патриоти във властта по време на народното европредседателство. Благодаря ви, господин Харламов, за коментара. Желая ви успешно и ползотворна 2018 година.